Здравейте, това са новините по света и у нас в 9. Напрежението в Украйна не е спаднало и е рано да се успокояваме. Така коментира кризата Христо Иванов от Демократична България. В денят започва. По думите му, играта, която се играе в момента, е да се преразпределят не парчета от Украйна, а от Източна Европа. Искам много ясно да уверя нашите зрители. Правителството има много трезва, ясна оценка за рисковете, много ясен фокус върху така мерки за тяхното ограничаване в рамките на възможностите. Ситуацията е много сложна. Ние не можем да се успокоим, но можем и също така да бъдем уверени, че управлението, което имаме, е адекватно на тази сложна ситуация. Руско нахлуване в Украйна остава много вероятно, но трябва да се даде шанс на дипломацията. Това заяви американският президент Джо Байден часове след като в разговор с германския канцлер Шолц Владимир Путин увери, че Русия не иска да започва война. Относно обявеното вчера от Руското министерство на отбраната изтегляне на част от войските, разположени по границата с Украйна, Байден заяви, че това твърдение все още не е проверено. По думите му, все още близо до границата има над 150 000 руски военни. Умерен оптимизъм относно заявката на Москва изрази вчера и генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг. Днес в Брюксел се събират министрите на отбраната на страните от Алианса. Основна точка в дневния ред на двудневния форум ще бъде сигурността в Украйна и региона. България ще бъде представена от министъра на отбраната Стефан Янев. Изпълнителното бюро на БСП излезе с позиция във връзка с публични изявления на министър-председателя Кирил Петков във връзка с изграждането на АЕЦ Белене. От левицата заявяват, че се придържат стриктно към текста на споразумението за съвместно управление на Република България в периода 2021-2025 година в частта енергетика. Цитирам, необходимостта от изграждане на нови ядрени мощности, уточняването на типа на реакторите и площадките да се прецени след независим експертен анализ, който да е публичен и на база икономическа целесъобразност, най-ниска цена и време за изграждане. Този текст не изключва и изграждането на АЕЦ Белене. От БСП призовават коалиционните партньори да се придържат към подписаното споразумение. Депутатът от ГЕРБ Христо Гаджев коментира Барселона Гейт в студиото на Денят започва. Той каза, че това, което може да изяде главата на премиера Кирил Петков, са службите сектори сигурност, тъй като там контролът от страна на правителството бил слаб. Забелязвам едно подхвърляне на различни документи, от, може би от службите, може би от другата, както беше и с интернет материалите за прокуратурата, които са без някакъв приносител. Тоест, кой ги е изготвил, кой ги е предал и така нататък. Тук говорим за нещо, дошло от Испания обаче. Да, но стана ли ясно откъде от Испания е дошло? Кой го е подписал, откъде е документа? Защото прокуратурата, испанската прокуратура, още лятото прекрати, миналото лято прекрати разследването и прати материалите до българската прокуратура. Сега, кои са тези служби в Испания, при положение, че в Испания от половин година всичко е прекратено, които сега, в февруари месец, пращат и на кой ги пращат? На МВР, на ДАНС, стана ли ясно? Епидемията от коронавирус може и да затихва, но сега се вижда проблемът, който се е натрупал при хората с хронични заболявания, които през този период не са били проследени, за да се възстанови нормалното им състояние. Това каза в денят започва доктор Николай Брънзалов от Българския лекарски съюз. Много хора отлагаха посещението си при лекар. Тяхните заболявания, както стана въпрос преди малко в предаването, са до голяма степен декомпенсирани. Те изискват допълнителен ресурс, допълнителни изследвания, допълнителни консултации, за да може да се изглади този проблем. Ще има нужда от време. Завършваме с спорт. Алберт Попов завърши 9-ти слаломът на зимните олимпийски игри в Пекин. Българинът беше 9-ти след първия манш и успя да защити позицията си след солидно каране и във втория. Другият български представител Камен Златков направи добро първо спускане и даде 20-то време. Но във втория манш имаше мал шанс да пропусне врата. Шампион стана французите Клемен Ноел. След 6-то време на първия манш направи великолепен втори и се окичи с златото.
Още новини на сайта ни bntnews.bg. Топло време ни чака и днес с подробностите от Павлета Терзийска. От дежурния екип, спокоен ден! Здравейте! Днес облачността ще бъде значителна. До обяд на места в низините и котловините в Южна България отново ще има мъгли. Минималните температури тази сутрин са между минус 1 и плюс 4 градуса. Максималните ще се повишат още и ще са от 11 до 16 градуса, но по-низки ще остават в районите с по-трайни мъгли между 7 и 10 градуса. На отделни места в Западна България ще превали дъжд, в планините сняг ще духа слаб, в източните райони умерен югозападен вятър. Облачно ще бъде и над планините, но само на отделни места, главно в масивите в Западна България ще превали дъжд, над около 1500 метра сняг ще духа умерен временно силен вятър от запад-югозапад. Утре ще бъде слънчево, в петък ветровито, на места с превалявания, като границата между дъжд и сняг ще бъде на около 1500 метра. През почивните дни ще преобладава слънчево време с повече облаци, но почти без валежи в неделя. Температурите ще останат по-високи от обичайните. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден!